Цокачи са готови и стартираме. В момента най-големия сатър или Лазаров, или може би Рафто. Ще си сбия тук зверски на мидъл. Който му трябва кръв, ще му дарим после. И добре, заровете отново печелят най-фронта. И много е вероятно да си останат на Сити сайда. Така е, да, така че препистол рунд, единствено златия, докато виждам P2000. Ако не се лъжа, явно не играе с USP. Трима на Б. Това, което видяхме малко по-рано от Fate. Поне ще лъжа, беше от зеровете. О, няма никой банан, страшно много информация събира тук златия. Просто, да, знаете, доста е близък до Омега. Ще си държи банана контрол. Би трябва да му тръгне да фанква тук, но... Следващото чува тук смока, може да си го изгърби. Но Омега се бетва гол! Сбиват на бомба, Флавил там Рафто и той се стрил, би с USP, тогава се е елиминиран от кошар. Но ситуацията е 1-2, той трябва да вземе бомбата да я заложи. А има и Вилтрекс и Злати, който те първо трябва да намери. Добредете Вилтрекса, колко агресивен ще играе вече към сайт. Елиминира си кошара. Така че почти никакви затруднения. Тук много добра работа за Рафто, той хладнокръвно елиминира там трима с USP-то и нямаше просто етернити как да му отвърнат. Тези гранати може да правят стабилен демидж там по банана. Флавиал направо изкърти главата на Чойф. Този глок, където че Рафто връща жеста с двама, има шанс да... Четирима, добре, Стефан се намеси от горе от балкон, тераска, доста хора му викат по различен начин, но... Четири убийства за Рафто. Определено, много добре, много добре отигра там Рафто, не си... Несъмнено, играят доста с промчета, но... Има контрол до момента за зоровете. Те като цяло в началото се мъчат да вземат колкото се може повече. Да, обаче виждате се още играят по картата. Се още играят си за 2 МПД. Да, няма смисъл да си хабят парите при положение, че търти в момента, нали, те първа ще им прести първия гънраунд. Пък да, и МП9-ката, ако играят близка дистанция, 3 патрона и си чал. Да, така е, наистина. Доста мощно е SMG МП9-ката, но... Микалашка има причи, то откъдето е разстояние, ако е от 5 от 7 седмица, ти приключваш. Сега ще разберем какво ще направят и търните, обаче до момента, както бяхме малко по-рано, два бързо отбора на Цвер. Сега тук ще играят по мидъл, момчета от и търните. Гласят тук, прати се да плови, виждаме тук върля гранати и сега кошар показва тук бойлер, чеква той ъндър, там фаща Чойва неподготвен. Човек бива елиминиран, започва сетъпа с гранатите тук на диската, момчето е търти по шорта, Рафто намира само кошер, мега рефрагва. Обаче там Стефе отгоре сте от балконста, взимам 59-ка, намира едно убийство, търси второ, прави го той, намира две убийства. Бомбата е дропната, остават сега тук самичък Флавил, успява се пак той се справи с Злати, обаче през това време Стефе успява да си апгрейдне МП9-ката на NG5P3 и тук сега Флавил се мира в едно в едно което ситуация срещу Стефе. Ако пик не може да го изненада. Той по-скоро чака бомбата на бързета и... Така и успя да се ориентира Флавил след като Стеф е пикнал, обаче просто не успя да вкара достатъчно демидж, за да го довърши. Трети рунд за дверовете. Добре, отново доминанто стартира, дори не нададоха като на Миража видяхме първите два рунда бяха затърнати. Нали докато не бяха купили някакъв стабилен генерал, не бяха купили повече оръжия. По-добри оръжия по-скоро за дверовете, но... В крайна сметка ето, че отново са прием тук да има някакъв форс. О, Рафто отново! Три убийства на мидъл. Вълка свърши работа на твърде късно. Така е. Рафто вече беше направил тези бързи три убийства. Тук Стефе се справя с Вълка и остава съм чакво и отново. Тук трябва да бъде лесен кил за Стефе. Да, и четвърти рун за отбора на Звер. Злати в САВП, добре.
Рафта той има да си купи спокойно емка, ако няма кой да му дропне. Скоро вече не са го направили, разбира се. И дабл АВП-сът апфловил заедно с Мега. Дали ще опита да изчистят мидъл заедно с Баналото? Предстои да видим. Но ако загубят този рун, следващия пак трябва да са някакъв форс или някакво еко. Ало, решава да набие там! Изяли се шамарите! Елиминиране Златио, знаят може би, че има още един. Дали ще запалят или там Сандекс, но не. Кошара, хладнокръвна, елиминира Вилтрекс, пестоварваме. Джойф дропва бомбата! Спрева намира още един! Флъвил дори успя да запали, дали им не наясно, че Мега е буквално до него, до смока, който гадае. Колкото да им се иска да взема да заложат бомбата, тотално запушиха мидъл играчите на зверовете. И в крайна сметка, евентуално Раф тотално държи Сити. Пропуза за него, Кошара го елиминира. Бето е тотално отворен за плат, няма обаче кой да кросне. Джойф е в смока, може да елиминира там, прави го Лазаров и видя до... Това е 4 убийства до момента за Джойф. Никой не поглежда топ мид. Най-сетне Стефан се насочи към там. Шара тук... Гледам как се върти, иска да ги фане той в гръб. Просто ли ще успее Стефиса тук, тази пътя, където е стана андърпас. Да ще ти си използва всяка секунда просто. О, да. Тук всичко е до тайминг, кога дали Стефи ще се обърне да го чеки или не. Не знам тук ако Шара не го спотна, но... Всичко приключва. Не мога ти да купя спрямо парите, въпреки че нямаха бум. Това е, просто там Чойва с тези убийства не им даря никакъв шанс, въпреки че взеха бомбата, фейктаха там към тяхна база, върнаха се. Не им се получиха нещата. Много запаване към кола, ще пикна този път по същия начин. Рафто тук обаче бива наказан. Бива наказан тук Рафто и то доста Кошара го елимира веднага. Обаче и също време и цел отбора на Итрити беше много тагнат. Впоследствие от това нещо Злачето намира две бързи убийства на Лазаров и Мега. Остават само мъжели за отборът на Итрити. Тук Стефен намира един, намира втори. Остава тук самичък Флувиел. Вари ножа той! Успява да заколи Чойф. Се запали горе апартамента. Тук Флувиел трябва да играе за бомбонта. Стефен пиква в инсендиерто. О, на две! На две кръв успява да оживее. Стефен трипл кил за него. Честно, но как? То това е висок риск, висока награда, но би трябвало тук да си комуникират играчите на зверовете, че... Вилтрекс ли? Кой наби малко по-рано на банана и Рафто повтори неговите действия рано и той наби през молито? А сега се усетиха, да, Вилтрекс е бил. Кай, обаче, този път елиминира Флавио, не бива заколен от него. Вилтрекс тук успява да се справи с Кошара. Вълк обаче рефрагва тук един връщен кил на Вилтрекс през смолка. Раф сега тук качи отгоре на лутпайла, просто чака някой да му отсине евентуално през смолка или да кросне пав, но това е все пак мен адвантаж тук за отбора на зърбете. 6 на 0, както ти каза резултата. Много силно зачало тук за отбора на зверо отново. Да, то това е. Как ще определят темпото, но... Етернити в момента определят темпото на играта, но зверовете се представят много добре. Тоест рискуват, имаше моменти, последните секунди рискуваха, но в крайна сметка... Флаша сапорта, хваща неподготвени, двамата играе на Чойф там. И Мега и Лазаров и бомбата дори е допната. Дали ще погледна към АВП, прави го, може да пикне дори... смаза там Вълка. Може да си му вземе и смока, който е... безплатен случая. И 7 на 0. Същото наблюдавам, следва ще имам чувство, че гледаме фейт срещу Етърнити, а не зеровете. Етърнити отново пак им липсва някакви такива ключови отигравания, препокриване. Не, разликата тук... Не, преди, че отново е на 0 и им липсва пак точно тези отигравания. Не точно на 0, не е по същия начин. Първо както започна, тук обаче сега Вилтрекс намира Мега. Вилтрекс второ убийство връща Вълк Лазаров, обаче ги рефрагва доста така бързичко и бе бомбата отворена. Трябва малко бързо да са играчите на Етернити в такива ситуации. Има вече ротейшн от отбора на Дзвер тук и тъй, че Етернити трябва да се откажат от този опит да влязат на бе бомбата. През това време виждаме тук... Да, така е,
Пида се тук Флавио да ги върти. Обаче изтърва тук Флавио. Тарва Стефе, който влезе в лайбрейс. Стефе го завъртя. Стефе обаче се усети. И веднага тук се го елимира, вече твърде късно се връщат. Стефе шатдаун, бе Лазаров, бомбата е дропната. И остава самича кошара. Все пак той успява да намери едно убийство тук. Справя се той с Чоив. Обаче остава в едно декова ситуация. Има с все пак една граната и един молотов, но е, тук вече Рафто се го намери. Два бързи тапа, всичко приключва. 8 рунд за отбора на Звер. Опитаха се все пак, беше ключов там на Флавил, но тайминга в случая беше на страната на Стефан. Е, Търнти пак 5 калашника, но пак беше, имаше момент, в който бяха стреляли на банана. Вот и да си говорим, нали, привлека вниманието на зоровете към това, до някаква степен с тези две елиминации форснаха играчите към Сити. Тук гадая през смока. Ето зоровете, това което казах, че може да играят много агресивни към банана, с един смок да се подсигурява от брат. Макар че стана не... Не знам как оцеля. Вютрех се изпраща въпрос, че нали, какво се случва? Несигурен... Едно кръв. Едно кръв. Това се случва. Нормално той да пикне първи. Оу, човек тук успя да го елимира най-накрая. Обаче, Флавил с един телек спрей, остава Рафто на 46, Рафто обаче успява да се измъкне. През това време кошара пада от апартаменти, справя се с Стефе в пив, с Стефе в пита, Чойва там рефрагва, второ убит за него. Злачи тук вади Питокея, стреля той към Лазаров, обаче не може да го цели. През това време Флавил влиза през шорта към бомбата, намира две бързи убийства. Лазаров елиминира Злачи през това време и първият рунд за Етерните е факт. Трябва да им повече рундове. Както си говорихме, поне едни 5 руна, така 6 плюс 5 руна евентуално, за да се чувстват малко по-комфортно. Във втората половина дзеровете тук леко изпитват някакви затруднения с покупката на оръжията. Няма толкова пари. О, омега там, омега, омега! Как намери Чойв, но добро отиграване за него. А Рафто ако пикне тук, може и да хване Флавил на къс пас. Или той си го бие. Не, тук Флавил е фаворит от тази ситуация. Иска му се тук на мега да запали негово ляво, да се подсигури. Търсеше някаква информация там, кошара намеря. Значи Стефан е въпитал взривение, той стана 27, може би още една граната. Няма такава, ще му позволят, обаче все пак да мина още един, може има чат трети. Лазаров някак си го уби, продължава да стреля, Лазаров подсигурява. Само един рефракт, но Вилтрекса сам. Как намери Лазаров Вилтрекса? Дали го спотне точно преди да избухне смолка, се питаме задачата. Ето че втори рунд с агресивния Етерните си казва думата. Някакви предсказания виждаме. 16 на 8. За кого? Има шанс да наблюдаваме Дъст 2, ако Етерните тук обърнат резултата. Така е, втори рунд за тях обаче мега тук бива лекшотнат. А не също, това беше Бори так от скаут с Латио, разменят си по ниди так тук. През това време Златио довършва мега с скаута, Лазаров обаче там елиминира Златио, Флавил горе се качи през апартаментите, паща той Стефе. Вилтър там обаче намира кошар, с това се зе, Рафто там сдигва, намира Лазаров по мидъл. Тук обаче Рафто успява да отнеме един калашник. И всичко се свежда тук до последните, два мъжи в играчен отбора на Етерните, а именно точно Волк и Флавил. То успеят ли тук двамата играчи да извалят този рунд, обаче виж как успяха тук да завъртят момчето от Етерните и отбора на Звер. Точно, точно. Имат много опции, могат и Анал отидат, могат и на Бъда отидат. Да, обаче спотнаха един, спотнаха и втория. Дадох се. Чойв тук си на много единица с този Дигъл, справя да елимира Флавил, който падна в пита. Вълк сега тук разбра, че няма на къде да бяга, обаче вече го чака тук на спид, и Вилтрекс. О, Вилтрекс тук не успява да се справи с него, остава жив тук Волк на 12 кръв, така че ще му бъде позволено тук на Волк да сложи тази бомба. Да, няма предполага, че е толкова близък Рафто. Нищо се става ПП, по-скоро да, да изчака него с отбор, той това ще направи. Не. Вълка нещо.
Искаше да влезе в смока и това, това не го разбрах. Но Рафто там хладнокръвен. Бам! One tap кей. Всичко приключи. Трябваше, трябваше. Можеш и по-сигурно да играе. Можеш и да отиде към, към басейна, да което е. Можеш и в смока да отиде. Можеш и да играе пасивен. 2-1-2 беше лесна ситуация. Той реши просто може би да влезе в смока. Добре. I'll take that. АВП-то е... Човек няма никакъв шанс тая лантапка. Така просто е, тук мега... мега го наказва. Мега си го наказва много тежко. Точно така, ситуация. Правилно казано и... Той е спрей мега. Уста, Рафто на 41, добре. Рафто и той безмолвен, чури се какво става. Обаче все пак Рафто успя да вземе АВП-то тук, ще елиминира Лазаров, който беше в бойлера. През това време Вълк тук сега ще си флашне от Апса тук, за да се пробва да покаже евентуално Рафа. Там обаче Тефи го чака в пита. О, тук обаче право на Вълк елиминира той Рафто. Вютри с горе фрагва, обаче веднага имат някакъв контрол тук. Момчето от Етернити, те в три ситуация. О, Клушар тук елиминира Злача, който може да нанесе никакви щити с тази помпа. През това време мега фаща Вилтрекс. И се остава тук самичък Стефе, който се крие в пита. На, обаче тук Етернити ще влядат на Бейсайд, ще заложат бомбата. Виждам, че не са взели момчето от третия АВП-то, което беше в Чойф, така че в тази ситуация Стефе може да се пробва да отиде да намери къде е това АВП и да го запази. Да, той това ще бъде третия рунд, така се очертава. Освен ако тук не видим някакво страхотно от игра на Стефан, съм пак на 100-100. Явно е решил да го играе за ретейк тук. Има инсендиари, да, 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 точно. Има смок, има флаш, има кит, има всичко тук да играе го явно този рунд той, обаче тук има кросфайер. И Кошара пиква от Кофинс да помогне на своя съотборник Флъв и елиминира той даже точно Стефе и това ще бъде третия рунд за отбора на Eternity. Трябва, трябва Eternity да подходя. Добре се насочва до момента. Дека си трудно, ако сумеят, успея да вземат останалите трудно, ще си направят перфектен халф. 9 на 6. Знаем колко City Side може да бъде дзеровете. Карта като и перно. Доста тагна там. Тефан усети се. Флъви от тук може би ще му подсигурят неговата позиция, но не е хладнокръвно елимина там Рафто. Между другото, ако спре през стената, може и да направи демичи на Чой. Пак агресивни. Стефан там с тази MP9-ка пиква към апартаменти, държи някакви позиции. На шорта изглежда, че е бустът неговия съотборник. Да, чуйва там, от тази главата на Лазаров. През това време Степа ще елиминира и Флавио, така че може да обгрейдне и към Калашник. Но забележете колко пасивно ще играят Етернити, пазят тези калашници, за да няма кой да ги вземе. Грешка там, Стефан сам опита на пикнето. Волка с двете убийства тук. Отваря изцяло шорта с възможност да за планта. На някакъв нестандартен ъгъл стои, все пак значи ще го елиминира, има шанс за втори, все пак по-добре да подарят информацията да играят заедно, тъй като значи втори играча на сайт. Ето, Злати агресивен, ще успя да елиминира, защото това време може би да има някаква ротация от шорт от неговия съотборник, Вилтрек се стана с тази MP9-ка, дали ще запази. Почти много е тайна там Вилтрекса. Да, наистина брал страхотно от играване. MP9-ка, някакви пистолети срещу калашници. Дзоровете много добре се представяха този рун. Имаше най-добре според мен, но цялата работа тръгна от нищо, че Вълка намери две убийства. Чойва там с този дигъл шот отгоре от шорта. Буквално ги стъписа. О, 10 резултат, Дзорето доста убително начало, обаче виж Флавио тук, браво на него, успява да се прави с Стеф в апартаментите и сега тук имат малко или много някаква информация, търни какво се случва, сега ще видим една граната тук от Кошара, доста дълбока фърли, успява се пак да конекне там на Вилтрек, стоято на 75 кръв, Кошара ги спотва, Кошара да успява да елимират в тази ситуация тук Златио. От плашката, мега тук се търси някакъв лобенг с това ВП, няма, Вилтрек се изтегли назад след като неговия съотборник падна. Не съмнявам той да репикне повече, просто си играе да си държи сайта сам самичък.
През това време Лазаров агресивен тук, натиска той към арка да се прави, с Чойф, остават само Рафто и Вилтрекс тук. Вилтрекс агресивен, натиска през смолка, там Вол го очаква и го елиминира веднага. И тук Рафто, последният жив играч горе в апартаменте, намира Лазаров, лови обаче от горе фрагва и 10-4 резултат. Последен шанс тук е Теленти да си вземат петия рунд и да отиде в полза на зеровете, но много добре, 4 рунда пак не са за подценяване. На Тисайда стига да си вземат пистол рунда. Но ако не се лъжа, и Фейт си взеха двата пистол рунда и зеровете взеха пистол рундовете. О, Рафто агресивни, с това си взим може да направи допълнителен демидж, това плата и да пошара. Лазаров там ще трейдне най-сетне и Стефан, но омега, о, тук избъсаха с Вилтрекс. Буквално вълка там и рип страна Лазаров. Мега обаче сега тук показва, въпреки че на едно кръв намира две убийства с това АВП. Какво се случва? Показва тук просто и на тайминг го хвана Стефе. Мира той е накрая мега и за малко тук да, да видим пети рунд от страна на момчета от Eternity на техния десет, но все пак 11-4 е добре. Това също си е добър. Добър халф, но да, както ти каза, 11-4 всичко зависи от фестурона. Дали тук Eternity ще успее да си подсигурят в тоя пистол рунд, да си го вземат, след това да малко така да натрупат рундове. Това също е много голямо значение. Два оберетки. Така е, тук сега обаче Вълка чу отгоре стичката на бана, да. Намира първи хедшот на Рафто, продължава той да си бие там, вече решава, че е време да се отдръпне. Стефен Фива леко тагнат, обаче ето го Вилтрик с тези до обрети, доста агресивен, гони ги той, преследва ги също така, Вилтрик спя да намира Вълк, търси второ убийство, Чойф сега пиква към Цете, бива намерен от мега дропа, бомбата, кошарса, за кошарса се справя тук с Вилтрик. О, Злачо бива много лошо тагнат през това време, Стефе обаче го елимира отзаде кошара, отваря бомбата. Като Злачо показва с тези до обрети, има граната, той фърля директно. Почти никакви ще нанеса с тях. О, каква единица тук с Делбрет, дава той на мега. Бе в две ситуация. Възможно е тук Делбрет да извадят този рунд. Толкова Стеф е тук и старва и изстрел с USP-то. Лазаров обаче успява да влезе тук в Руинс. И двамата са на малко живото. Няма как в момента Делбрет да вземат бомбата. Трябва да се справят поне един от играчите на Eternity. Флувио просто трябва да се пази. Той човека на най-много кръв в момента. Стеф е тук, каква единица му вкара. Право го размаза. Така е, така и тук Лазаров показва отново и Стеф е наказване. Бета, да. Злачо беше предуден да скочи да направи някакъв шум, колкото да може да пикне последния играч. Ти докато каза Флавио да се пази и той... Да, и той направи просто пикна малко по-широко и веднага Стеф е, като го видя това нещо, го наказа. Нормално е, с апгрейда на тия изпита нещата загробяват. Ако беше глок, добре, малко по-различно може да се развият нещата. О, тук ще се бият много брутално на банана. Беше малко да провери кола там, да, кошара се пак си отнася главата. Знаят къде се намира последния играч, дали си иде да се бие, няма кой знае какво да направи там вълка и... Дори не е нужен и смог за Сити, предположение, че двама набиват в Сити. Рафто може да си ги събере тук, да, спотна и последния играч. О, няма да видим клотки от него. Флъв го елиминира, все пак Вилтрик се там да рефрагне на момента. Все пак 13-ти рунд за отбора на Звер. Все пак много рундове разпред Зверовете. Тези два рунда, те си взеха и първия пистол рунд и тук реално не знам как мога да им отвърнат играчите на Търнтил, ето го Лазаров, първия отговор. Лазаров маща Чойва, обаче неподготвен. О, тук Рафто тапва от мощ от там и успява да елимира Лазаров, обаче веднага връща едно убийство. Сега обаче тук мега ще фане Злачо на мидъл. Тук добре започват и Търнти този рунд поне. Флавил успява да вземе солода в шотгана. О, Вилтрек тук беше наказан от кошара. Много тежък динк му вкара в началото. Динка беше брутален, да, звука. Един път. Буквално го справя на едно място, както беше клекнал. Сега обаче тук Стефе пиква.
Маща флъл е неподготвен. И постепенно си те във двата отбора. О, Стефи тук обаче спот на къде се намира мега. Мега нищо може да направи в тази ситуация. И тук Стефи буквално самичък си отвори А бомбата. Сега ще видим и планта и ще опит за ретейко страна на Етерните на 2-2. Ситуация Вълк и Кошар срещу Стефи и Рафто. Рафто обаче сега тук има един молотов, даже два молотова фърчат към шорта. Виждаме и смог за гребя. Не, също няма да е смог за гребя. Смог за арката. Все пак тук Стефи качи се отгоре на колелото да пикне на стеничката, елиминира веднага Вълк. Рафто там от сайта се справя с Кошара. 14 рунд за отбора на Звер. Тия лантапки направо безпощадни. Интересно беше, което че Стефан точно преди да пикне смета един флаш и там нямаше кой знае какво да направи. Мега мисля, че беше в гробище и тотално флашнат и с опита си да убие някой да спейне, просто не се получиха нещата. По същия начин подходи отново от зеровете, гранати към Сендвекс, проверяват бързи, агресивни и Бизона тук ще влезе в действие. Аз си казвам, че това е новата мета, новия Мах 10. Буквално на спринт влизат. Кошара ще минира още един, който паше, но нека не признаем, бързи на ротация. Okay. Злати ще се размине лекичко така. Даже не се размина, наказа се той Флавио, пред това е Рафтор на Мира Лазаров и остава сам Мега с тази Мах седмица. Без жертви дори. Така е, до момента без жертви. Мега виж къде се намира, той вече мина през Лайбер и кросва по спикле в момента. Нинджа. Няма да фил скип. Само човек е останал там на бо... сега обаче човек ще му влезе. Първият изстрел е точен, вторият изстрел смах си мисля е точен. И спринтират обратно към Б. Веста. И умират от бомбата. Дали? Да. Е, той няма да фил скип, той няма как да отиде. Но Стефан ще замина 100%. Ей, царя на 17. Но както и да е, мап и матчпоинт. Тук за отбора на Звер. 15-4 резултат. Само един нодират това зверовете да си подзаграят третото място. И след това ще наблюдаваме The Grand Final. Реално за тази квалификация. Ще бъде доста интересна среща. TDR срещу Fate. Двата фаворита, реално отборите, които... Тази граната тук доста така тагна двама от игращите на зверовете. Даже Кошара тук отвръща на удара с това FPS. Мъква той Вилтрекс през това време. Флойл тук намира Чойв. Да видим се тук на какво ще се случи. Рафто се пие там с Вълк, успява не накрая той да го лимира, обаче ето го и Лазаров, който показва това ги намира. Един намира втори. Падат и Рафто и Стефе и остава само Златио. 1-4 ситуация, трима са тагнати. Така че не е невъзможен клъч за Златио. Има шанс, като има предвид, че и Лазаров и Кошара са 15. Въпросът е тук тайминг. Въпросът е тук едно в едно да се справи срещу всеки дни, да си спечели битките. Все пак друго е тук и сега на 100 на 100. Има флашки смок. Буквално на сена му е пълен. Ето първи. Може да пикне за втори. Не беше подготвен за мега. Но добре се насочи. Трябва да му признам, добре се насочи към мидъл. Да се опита да елиминира и някакъв играч, който беше на мидъл, но може би не очакваше толкова близко позициониране от мега. Okay. P90-та. Тук дзверовете го обърнах руски. The ball up setup сега е отбора на Eternity. Веднага мега се дърпат мидъл. С това АП гранатите валят, тагват всички играчи от отбора на дзверовете. Само Рафто не е поел денеж от гранатите. Сега обаче тук Стефен е мидъл и стърва Лазаров. При това време Рафто набива с тази 50-ка, намира той Вълк. Мега връща убийство на Вилтрекс. Кошара намира Рафто. Злачо обаче намира Мега. Кошара с още едно убийство. Тук смъква Чой. Злачо с второ убийство с тази 50-ка, намира той Кошара. И тук мисля, че Стефен сега ще намери поне едно убийство на тази ротация от сете чува ги. Двамата дали ще чекнат, обаче тук не, няма проверят. Стефен намира поне на убийство на Лазаров, пиква за второто. Флавио го убил, обаче Злачо взимава пето и го лимира. И това е просто, зверовете успяват да затворят този матч.